Намираме се в УМБАЛ Царица Йоана Исул. При мен е доктор Атанас Банчев, който е хематолог и днес с него ще си говорим за хемофилията. Здравейте, как сте? Здравейте, благодаря вие. Аз съм добре, малко съм разсеяна днес, но такъв е живота. Нека да започнем по темата. Какво е хемофилия, какви видове има и лекуват ли се? Всъщност хемофилията е най-честото генетично нарушение на кръвосъсирването. Истинско нарушение на кръвосъсирването. Под името хемофилия се крият две болести. Хемофилия А и хемофилия Б, които... При тях липсват при хемофилия А и при хемофилия Б съответно различни белтъци в кръвта на човека и поради липсата на тези белтъци кръвта не може да се сирва по правилния начин. И това води в случай на настъпване на кървене до много продължително кървене. Най-общо това е заболяването. Mm-hmm. Интересното е, че и двете заболявания, и хемофилия А и хемофилия Б, гените им, които отговарят за кодирането на тези белтъци, се намират на Y-хромозомата. Извинявам се, на Х-хромозомата. И поради тази причина момчетата са тези пациентите от мъжки пол са тези, които проявяват по-сериозните симптоми, докато mm-hmm. жените са само носителки на болестта, тъй като те имат две Х-хромозоми. Да. Добре, вие казахте, че това е генно, т.е. детенцето се разболява така в кавички още в утробата на майката. Има няколко варианта. Единият вариант е тази мутация в Х-хромозомата да е вървяла назад във времето. Така. И да е вървяла по женска линия. И тъй като жените носителки нямат много изразени симптоми или само част от симптомите са им изразени, mm-hmm. Не се е знаело, че в този род има такова... Добре, каква е тази част от симптомите? Как една жена да разбере, че характерно има... Характерно за носителките на хемофилия е, че те могат да имат по-тежки менструални цикли. Така. По-дълго месечно кървене, по-обилно месечно кървене, месечно менструално кървене, което се асоциира с наличие на много голямо количество коагуми по дамските превръзки или по санитарните материали, които се използват. Mm-hmm. Или в хода на тежка операция, например, са изгубили много голямо количество кръв, това е наложило голямо количество на преливане на еритроцитни маси. Но в огромната част от случаите техните симптоми, как пак ти казвам, са по-различни от симптомите на човек, който, т.е. мъж, индивид от мъжки пол, който има истинската болест. А при мъжа как протича? Обикновено, когато става дума за тежките форми на болестта, се диагностицира в ранна детска възраст. Казваме ранна детска възраст между 6-я месец и 13-я месец, 18-я месец, периода на най-голямата активност на детето. Обикновено се получават спонтанни кръвоизливи в стави, големите стави, коленните, глезените и лакътните. Докато детето лази или докато се опитва да прохожда, просто организма много натоварва тези места и настъпва кървене в тях. Изглежда като подуване на ставата, mm-hmm. кървенето. Добре, при случай на диагностицирана хемофилия в семейството, колко е важно още при самото планиране на бременността да се направят някакви тестове на двойката? Какви изследвания могат да се направят? Това ме връща към темата. Всъщност казах, че в единия вариант може да е вървяло в семейството. В семейството, по женска, да. По дамска линия никой да не е разбрал някога, точно, че така, има такъв, да, проблем. В другия вариант в семействата е известно това нещо, тъй като е вървяло от баща към дъщеря. Към така. И тогава се знае. Да. Има и трети вариант, в който нито е вървяло по дамска линия, нито е вървяло, нито е било известно, тъй като някой от мъжете в семейството е имал хемофилия. И все пак детенцето може? Е настъпила спонтанна мутация, докато се е развивал този конкретен ембрион. Това се случва в около 30% от случаите от хемофилия А и до около 5% от случаите при хемофилия Б. Mm-hmm. Тоест, дори да се направят абсолютно всякакви изследвания на майката и на бащата, ако някой много се преценя, че може да има хемофилия, има шанс ембриона да има хемофилия. Дори някой да се усъмни. Дори някой да се усъмни. Разбира се, хемофилията е рядка болест, нали, да тръгнем от там. Колко рядка? Ами, доста рядка, влиза в понятието редки болести, което ще рече един човек на 5000, т.е. едно новородено на 5000 други новородени с такова състояние. Така че, наистина, много рядка болест. И все пак, какво се
лекува ли се това, поддържа ли се, или човек цял живот трябва да внимава да не се удари, да не се нарани? Живеем в много интересна епоха. Всъщност, ако можеш да си избираш от какво генетично заболяване да си болен, моментът да си избереш да бъдеш болен от хемофилия е сега. Всъщност, назад във времето хемофилията е била смъртоносно заболяване, изключително характерно само и единствено за детската възраст, възприемало се като педиатрична болест. Децата са преживявали не повече от 12 години поради тежките кръвоизливи, които са настъпвали. Много често са губили живота си, както казвам, в ранна детска възраст. Защото всъщност грижата за тези хора в западния свят е стигнала до много високо ниво. Реално погледнато, те получават абсолютно адекватна терапия, която е много безопасна и преживяват до дълбока старост. Така че, реално погледнато, ако живееш в България и знаеш, че си носител на хемофилия, дори да си носител на хемофилия, дори да си носителка на хемофилия, да, няма причина да се притесняваш, че детето ти няма да има добър живот. Ако съответно обаче живееш в Индия, тогава ситуацията ще бъде различна. Така че дали трябва да знаем или не трябва да знаем, че едно дете е носител на хемофилия, зависи до голяма степен от географски особености. Да. И последен въпрос. Раждане и хемофилия. Ако се разбере все пак, ако и майката, и бащата имат носителство, ако се разбере, че бебето, а всъщност как се разбира? Вътре утробни някакви тестове правят ли се? Могат да бъдат направени, да, но в голяма част от случаите не се правят. Ако обаче майката е носител на хемофилия, искаме да разберем дали детето е носител. Така. Да, възможно е с амниоцинтеза да се вземе част от клетките на детето и да се провери дали детето също е с хемофилия или не е с хемофилия. Така. В случай, че е, то тогава трябва да се планира максимално атравматично раждане. Има много спорове дали едно такова раждане трябва да бъде секцио или по нормален механизъм. Има групи, които са изключителни привърженици на оперативното родоразрешение, има такива, които са абсолютни поддръжници на естественото. Въпросът е обаче, много е важно тази ситуация, трябва да са много добре свързан екипа от акушер-гинеколог, хематолог, адултен за възрастни, детски хематолог и неонатолог. Всички те имат отношение в тази ситуация, за да планират правилното раждане. Няма правилно и грешно, да, има екипен подход в тази ситуация. И в крайна сметка, може би екипа ще избере все пак за по-сигурно да се роди секцио, предполагам, но... В България, може би. В Англия, където са основните изследователи по този въпрос, абсолютно са разделени на половината казват секцио, другата половина казват нормално раждане. Така че... Може би зависи, да, до голяма степен и до опитността на екипа, който води раждането. Много благодаря за това интервю. Ще направим още едно на тема таласемия, но нашите зрители ще го видят другата седмица. Вие, скъпи зрители, останете с нас в студиото.